Здравейте, аз съм Делян и канал Тето гледате е Тервочо. Преди няколко дни нова игра Pokemon Cafe излезе. И днеска ще видим каква е. Ще я играем и ще ви кажа какво мисля. Тук ще играем, дай да видим. Тук ни показва да изберем кой език. Ето на английски. Дай да видим. Какво ще стана? Тук избираме коя държава, откъде сме и къде играем. Аз съм в Канада, избирам Канада. Рожденият ми ден. И натискаме добре. Тук са, нали, правилата, дето те казват. Например, не можеш да я хекваш, не можеш да правиш такива неща и съгласяваме се. Тук ни дава писмо за тези под 18 и дай да видим какво каже. Казва само да се сигурни, че родителите ти или по-големите те оставят да я играеш. И тук показва всичко. Pokemon Cafe Mix. Натисни да почнеш. Всичките покемони отзаде. Натискаме. Data will be downloaded. Make sure. Тук ни казва, че трябва да започне така да се пусне. Нали, да start a new game, почваме нова игра, защото не сме играли. И тук ни показва началото на играта. Тук с Иви, ти си е тук. И кафето. Тук е ресторантът. А, майче това не си ти. Еми, покемоните са тук, всичко, Мяу, Чарзард. Всички са тук. Виж, всичките кексове, десерти, всичко е там. И това ти е твоят покемон, майче. Не съм сигурен, не съм я играл преди. Дай да видим какво става. Чакаме малко и... А! Добре. Добро утро, аз съм Лия и аз ще работя с теб от днеска нататък. Ти явно си менеджерът или нещо. И името ти е... Та е просто... Добре. Чакай, че малко имаме няколко проблеми. Ще пусна пак видео. Добре. Няма проблем повече. Тук сме. Името ми е Тервочо. Така ще играем. Да, Тервочо. Приятно ми е. Иви. Добро утро на теб също, Иви. Ти ще ни помогнеш също, нали? Браво на теб. Ви. Първо трябва да препарираме за отварянето. Хайде до кухнята да отидем и натискаме тук. Зарежда се и дай да видим. Хайде направи нещо, да видим, че да видим дали нещата ни са работят правилно. И ви. Тук показва иконите на всичките покемони, дето ще ти помагат.
И ще ти помагат. Избираш едно. Значи, правиш, събираш ги и двете и така ги мърдаш, как показва тук, за да се махнат и ще вземеш комбо. Явно просто така правим. Ето, перфектно, браво на теб. Виж, че всеки път ето си махнеш пръста от екранът, числото е там в ъглът, отива надолу. Явно това са ти редовете. Тези другите покемони ще ти помогнат за този да. Добре. 10 ивита първо. Браво, взехме 10 и даваме кафе. И сега първото ти кафе, не е ли това невероятно? Защо не даде на Иви да го опита? Иви. Да. Изглежда се едно Иви му хареса. Браво. Вече сме свършили. Дай сега да вземем нали хора да идват. First visit. Първият ето първият клиент. Char. И той е Charmander. О, виж, Тервочо, той е Charmander. Може би иска да види кафето, дето направи преди малко. Char. О, кой щеше да знае, че Charmander щеше да ни бъде първият клиент. Хайде да ги направим да се чувстват у дома. И какво правим сега? Колко го натиснам? Не. Това нещо не прави. Майче тук. Начало. О, трябва пак да направим кафе. И тук има инструменти, дето могат да ти помогнат. Да, и ви да ти покаже. Да ги използваш, трябва да напълниш ето това нещо. Можеш да ги използваш, когато събереш други покемони и вземеш комбо или нещо. И ага, и това нещо. Добре. Второто, добре. Бъм, взехме го. Ето това, браво на теб. Трябва да го мърдаме до мястото, дето искаме и то ще експлодира само. Добре. Ето така, пускаме и... О, Иви така ни помага. И ето, направихме още едно кафе. Добре. Ай, взехме някакви точки и тук. Да видим дали на Charmander му харесва. Char, хареса му. Хареса му на Charmander с на Иви помощта.
с Иви помощта на Иви можем да направим храна или сладкиши, неща, дето покемони харесват. Чар. О, златни стафиди или нещо. Доста много са скъпоценни. Най-вероятно е награда от Charmander. Char. Изглежда се едно Charmander му почва да става приятели с нас. Тук чакай. О! Значи ако правиш достатъчно такива неща, някой се обаждаше. Значи, тук ще може така приятелство да стане. Да, само това казват. Още един покемон. Изглежда се едно следващият ни customer е Минчино. Може би то видя Charmander и сега иска да видя кафето. И още едно кафе правим. Почваме. Играта на мен ми хареса. Не е толкова лошо, ама. Не е... Значи тази Лия ще ни помогне с микрофон. Значи, когато ги събираш, понякога ще излезе микрофон и майче същото като тази звезда бомба. Хайде почнем тук с Пикчу. Тук ще ги въртим, че и бум, всичките взехме. Хайде сега Иви. И фанахме доста. И тук я взехме бомба и виж, отгоре падна микрофонът. Аз първо искам това да опитам. И ето. Значи, да, като бомбата, ама по-слабо явно. И ето, пак направихме кафето. И пак взехме звезда за и стъпиди. Минчино и хареса също. Charmander идва отново. Ето идва Charmander, ето дойде. Може би иска още една чаша. И ето почваме пак. Добре. Значи, има тези, всичките трябва да ги вземем. Ама те са тук. Да опитаме мина както друг път. Ето, взехме всички само. Ето, кафе, иконът излезе. Ето. Иви ни помага и бум. Тези ще ги вземем, да вземем още едно. И ето, взехме всичките. Тука. Да. Ето, взехме още две. Браво на нас. Ще опитаме пак с всичките Ивис да вземем още една бомба. Ето, бомбата я взехме. Ето да вземем един Squirtle. И ето взехме Charmander и Pikachu този път. И още едно кафе направихме. Тази игра ми харесва, ама няколко неща могат да оправят. Така може да стане
по-трудна или по... не знам. Просто все едно нещо му липсва. И тук ще спрем видеото. Чао от мен, ще ви видим друг път на Тервилчо.